когато решите да сложите некачествена хидроизолация на балкона си. Водата започва да капе на съседа от долния етаж. Когато съседа от долния етаж много се изнерви, внезапно се озовавате в багажник на кола на път за Витоша. Когато пристигнете на Витоша, сте принуден да копаете собствения си гроб. Когато сте изкопал собствения си гроб, получавате предложение да станете част от престъпна организация, което няма как да откажете. Когато станете част от престъпна организация, сте принуден да продавате наркотици на малолетни. Не продавайте наркотици на малолетни. Използвайте хидроизолация на Weber. Weber. We care.